твоите проблеми. И не е било проблеми, ами твоите съмнения, твоите въпроси като цяло и че най-малкото, което е, те не могат да ти дадат винаги правилния отговор за всичко. В смисъл такъв, те не могат да намерят, примерно ти ако имаш някакъв социален проблем, те не могат да разберат това от какво се е зародило. Нали, в смисъл, медицинската част на психологията те я познават, което ти просто можеш да съчетаеш, виждайки се с този човек, много неща. Аз мисля, че точно това е доста основно, че ти дори да избереш да натоварваш близките и приятелите си с твоите проблеми, това не значи, че те са компетентни да ти помогнат. Да, то това е. В смисъл, че те нямат нужда от образование просто. Друго, което, нали, тук говорим изцяло за покер аспекта, аз мисля, че тези неща, които ги правиш, за да ограничиш тилта и така нататък, те ти помагат изключително много и за всичко друго. Много голяма воля. В смисъл, аз в началото за това почнах с това и ви казах, че еджовете са прекалено тънки вече теоретично и най-вероятно еджовете ще отидат към тази страна, физиология, психика. Неща, които не са контролирани от софтуера. Да, неща, които не са контролирани от софтуера, нали, в каква кондиция играеш постоянно и така нататък. Защото това определено оказва значение. Може да пробвате, ако не ми вярвате, да тренирате много хард. Да си направите, примерно, една стандартна тренировка там, каквото правите, фитнес ли, плуване ли, ще какво, след това отидете ритите да кажем с приятели и след това да седнете да играете. Или да седнете 5 часа след като сте го направили това и сте хапнали лека храна, а не бъргари и пици. Да видите каква ще е разликата просто двата периода. В смисъл, може да видите въобще колко ще сте изнервени, колко ще сте концентрирани, мозъка ви как ще мисли, колко ще ви е чисто съзнанието и така нататък. В смисъл, това са някакви неща, на които съм обръщал внимание последните 2 години и определено твърда да кажа, че има значение. Много хора мислят, че това е малко overrated, ама според мен не. Да видим още въпроси. Значи същия човек, всъщност, който ти зададе този въпрос за защо не споделяш с твой близък, не схваща логиката, защо мислиш, че психолога не го натоварваш, той гледа на теб като клиент. От който е малко сбъркан въпрос, според мен. Защото ти си плащаш, за да го натовариш него. Реално и той е, нали, професионален човек, който поема твоето натоварване и го анализира всичко. И ако отидеш при кардиолог с проблеми в сърцето, най-вероятно пак ще го натовариш. В смисъл такъв, че това е медицинско лице, което е склонено да ти помага по един или друг начин. Точно това, той е професионалист в помагането за това, което да, си пише. Че mental issues са просто една част. Въпрос от Ники. 3457, това може би е Ники, който всички познаваме. Някоя да гейм история за разведряване на ситуацията. Да, това между другото мисля да го метна и аз. The Game история имам адски много, защото аз съм супер голям кретен по принцип, докато играя покер и обичам и да се забавлявам малко или много, колкото и стресираща да е професията на живо и The Game история имам много. Може би ще е яко да кажа какво естество, дали са някакви свингове, дали ще е някаква забавна история, дали ще са някакви такива тъпоти, не знам, защото наистина и мога ми отново в главата. Аз се спомням, че един Unibet, където ти стана даже накрая спечели Player of the Unibet или какво беше? Player of the Year. Това беше доста отдавна. Player of the Year, да, това беше доста отдавна. Помня, че тогава беше още доста емоционален, имаше доста крясъци и викове, удряния на маси. Да, като цяло първите една 2-3 години в покера приемах загубите адски нервно и емоционално. Виках, блъсках по масите и така нататък. Обаче сега, ходейки при медицински субекти, осъзнавам, че викането и смеха са двата помощни канала, по които ти най-лесно и най-бързо и добре можеш да си излееш стреса, който ти е въобще негативната емоция, която ти е в главата. В смисъл, че аз тогава определено по-скоро повече си помагал, отколкото съм се тилтвал допълнително, защото в момента, който ти се освободиш от тази негативна емоция, да мек с вика, удара и какво дойдеш там да е друго, ти автоматично след 2-3 минути си рестартиран. Нали? В смисъл, някои хора ги държи естествено, въпросът е, че мен не ме е държал никога. В смисъл, аз съм разстроен, но Аз ще кажа, че са ми такива впечатленията от тебе, че ти можеш да си викаш там, нали, да стряскаш хората, ама след това си играеш много прилично. Да, смисъл, викал съм, блъскал съм много пъти по маси, по такова, големи потове, като съм губил. Чупил ли си нещо? То е стандартно, смисъл, човек като емоционален. Да, чупил съм, ама не
Масата не си Ама не заради покер сен. Просто така виждате, аз съм и малко по-обемен. Се потрях на една машинка един път в Райсън и тя падна и се щупи. Това е класически. Но една забавна история, която се сеща между другото е в Вегас преди миналата година, също на един турнир Анте, на който направих финална маса, една от многото. И историята беше следната. Отварям Асой 8 и Макс Силвър, не знам ли го знаете, той е един доста добър английски играч, който наскоро твитна I don't know if in Monaco is expensive, but this tournament costs 100,000 euro. Нали, не знам дали мислите, че в Монако е скъпо, но този турнир ми струва 100,000 евро. В смисъл говорим за сериозен играч. Ме 3 бетва, аз си дефендвам. И в попада с дама 4 и съм чек кол някакъв много малък залог. Това е, нали, примерно на 20 лефт, в смисъл доста дип турнира сме. При който търна осмица и сме чек-чек, ривър е още една осмица. И аз съм чек отново, аз съм без позиция. И съответно той бетва в около 50к 44, което е супер биг бет и на мен там автоматично ми светва, че той ме гони от сплита с асо или има асо и поп. Просто асо и дама не слагам, че така ще изигра, предполагам, че баря в асо и дама, защото това му е най-хай в рейнджа горе-долу и рядко ще го чекбекна на търна, както и да е. И аз имайки фул хаус, нали, асо дама 4-8-8, имам около 110 хиляди, демек той е супер комитет. И знам, че най-вероятно много трудно ще ми фолдне, ако има асо и поп. Нали, той е пълен блъв кетчър, но въпреки това с този по-тоц на него ще му е супер тъпо при положение, че аз ще рейпвам много малко. Аз ще рейпвам асо и 8 и четворки. Защото дами и асо, дама и аса, е ясно, че сигурно ще съм форбетнал. И естествено аз шипвам, при което той почва да мисли супер много време и почва да говори на глас вече. И почва да разсъждава какви ръце имам, аз съм асо и 8, а четворки ли, ама това било толкова малко вероятно. И не знам защо реши да ме пита откъде съм. При което на мен ми стана супер смешно, защото той не ме познава мен, нали, което е малко странно при положение, че наистина аз съм играл с него много пъти и онлайн и лайв и така нататък. А той не се сеща кой съм аз, при което аз си казах, че нали, окей, това е някакъв супер голям адвантаж за мене. И естествено, имайки предвид моя вид и ситуацията, в която съм, не знам, принципно бразилците са супер аграри, не знам дали го знаете това, цяло в покера са наистина бутат постоянно, чекрейзват, блофират, изплащат, много шашеви играчи са като Ти си бил с бразилския свичер, ти имаш един свичер. Не бях и аз естествено супер снапнах Бразил, при което той ме снапколна. Ама смисъл супер снапкол ми направи, а цялата маса се попика от смях, защото всички други ме знаеха, освен него. И смисъл беше супер абсурдна ситуация, профитнах от някаква пълна глупост. Нали, смисъл, това ме дублира в турнира, направим почти чип лидер и така нататък. Ама беше супер смешна ситуация, нали, че там другите Румен Митко ме базиха постоянно за тази история. За другия път ще знае. Да, след това разбра, че той такъв му стана смешно, защото цялата маса захили и вика ти май не си от Бразилия. И аз вече ми стана супер смешно. Да, аз за една друга тема, която е така популярна, особено в нашия сайт, и преди компютърни игри си играме с това. Това го правихме, да. Както и ти, аз съм играл компютърни игри. В общи линии, поколението, което сме израснали, ние там на прага на 90-те, 8-5 до 90-ти набор. Всичките малко или много имаше много компютърни клубове, по които ходихме. Това беше новост като цяло. Компютърните игри в България лека по лека се прокарваха и си тръгнах чисто като дете, което му е приятно да си прекарва времето с компютърни игри. Играя Counter-Strike, StarCraft, там всякакви шутъри. От много време съм играл игри и в крайна сметка се трансформирах към Mage, защото отворих един компютърен клуб до нас, в който всички играеха Age of Empires, аз бях супер шокиран при положение, че хората играеха само CS и StarCraft, да, смисъл и викам what the fuck, нали, това какви сте хора. И те естествено, аз си имам много добър на игри, те ме биеха всеки път, викам какво става тук и се научих да играя играта. Да, и точно там, когато разбрах, че ще има и световно на 13 и 14 години бях за първи път, като отидох и успях да ги пребора. Изкласирах за световното и това са някакви моменти, между другото, които са много позитивни, такива като малко дете да обикаляш на база твои умения света
Нали, не е за подценяване. Определено ходих 2 пъти в Корея в село, другия път не беше в някакъв друг град, който не му помня името, даже Динжон или нещо. Нещо такова беше. Чинчан. Да. Компютърните игри определено са ми дали някакъв скил, който трудно мога да обясна, но като цяло са ми повишили компютърната грамотност, за възможността да обработвам компютърна информация и стратегическото мислене и някакви такива неща, които даже наскоро разбрах, между другото, че в компании от типа риск менеджмент, стратегическо планиране и така нататък в щатите, ако им обявиш, че си бил проиграч на StarCraft, имаш доста по-големи. Примерно на някаква такава игра имаш доста добри позиции за те наемат на работа. Тоест, най-вероятно, ако си бил и 10 години покер играч, също би Да, трябвало да също е. имаш Мисля, че такива позиции. За връзката между това, на доста хора са давали мнение, ми интересно и твоето мнение, връзката между помогнало ли ти е това в покера по някакъв начин тези скилове? Да, в смисъл аз ти казах, примерно хората се чудят как могат да играят 12 маси наведнъж. Това е, защото съм играл 10 години компютърни игри. Защото APM-а ми или там Action per Minute с мишката ми е изключително голям и де факто това, което казах, че мога да обработвам компютърната информация много по-бързо от нормален човек. И начин, по който работя въобще с клавиатура, мишка Мултитаскинг. Да, мултитаскинга ми е на много високо ниво в общи линии и това много помага за покера като цяло. Аз като се замисля, даже не знам дали има такива играчи, които играят на по 24, на по 30 маси старси и да не са геймери. Не познавам малко са, но то вече в общи линии според мен тренда е, че те играчи много не играят оптимално вече и те сами избягват да играят. Освен ако не играят хипертурбота си. Да, освен ако не играят ситен голи и така нататък. Между другото ние на така много як разговор правиме. Ама времето си лети. Не, аз се чудя какво да направим, дали да си говорим или то може да си говорим докато може да игра, да, в смисъл това ще покажем уменията. Ще покажем уменията на Симо в един... То може да ме логнал. Ние седнахме на една маса. Разтъкахме малко. Виж си банкрова. Ако искаш се записи за турнирчето, да направим една кратка пауза да си поемем въздух. Да, значи Симо ще играе турнир 75 ход, като ние ще го пуснем с дилей естествено, да не го шпионира някой. Това ще е една функция, която сега за първи път ще тестваме, между другото. И ще се надяваме да ни кажете. Да, и ще пуснем дилей 5 минути. Той да не е почнал? 5 минути стигат, почнаме, да. Почнаме, да. Преди 2 минути е почнал. Айде да... Чета на го регистрира. Ако искаш да го регистрирай, да ударим една пауза. Няма, ще го регистрирам като почнем, защото за те 5 минути мога да бъснат. Да. Добре, дай минимизирай го това. Пускай... Вече си имал оператор тук в Play контрола. телевизията. Така, Пускай и пускаме една паузичка.